Тук ще ви покажа как с цветовите канали да селектираме косата и да изрежем фона. Първо избираме канал, който е с най-добър контраст. След това го селектираме с Ctrl A, с Ctrl C копираме, създаваме нов канал и с Ctrl V Paste. Сега в Image Adjustment Curves мога да направя черното да е по-черно, да изчистя белите. Не искам да има прекалено голям контраст, а да се запази формата на самата коса и малките детайли в нея. След това с четка и черно ще запълня вътрешността. Накрая в Image Adjustment Invert или Ctrl-I да обърна. С Ctrl-клик върху канала селектирам. Пускам всички канали. Ще има един бутон Add Mask, с който се изрязва. Сега ще видя как стои примерно на този фон. Тук има детайли, които не ми харесват, затова с Burn Shadows да ги изтрия. Така мога да направя за косата, но не е задължително точно тук. Не ми харесва жълтото по краищата. Затова мога да фана New Adjustment Layer Hue. Групираме го с предишния, за да няма ефект върху фона. Избираме жълто и намаляме само жълтото там. По същия начин ще направя и с Brightness Contrast. Разбира се, не искам лицето и кожата да се ефектират от Brightness Contrast. Затова с черна четка върху маската ще изтрия ефекта. По този начин получихме нашата селекция с канал.